Здравейте, колеги! Девелопери! Наблюдавам ви, очите са ми на 300. Дизайнери, тестери и всички останали от работния процес. Днес ще се тества алармата BG Alert. Всичко трябва да е гладко. Всичко трябва да е точно. Защото ми омръзна до гуша да ни дават по медиите с нашите гафове. А ние сме сериозни хора. Разбрахте ли ме? Тим лидер на девелопърския екип на R&D. Казвам, че нищо няма да се обърка. Всичко е както трябва. Нали така, Коле? Коле? Какво, колеги? Какво толкова е ставало, че миналата година обърках кода и го пратих на друго място? Случва се да греши човек. И все пак съм Колето. Тази година няма да греша. Всичко ще бъде 6. Обещавам на Project Manager и на Team лидера си. Това го видях тук, как го пише в справочника. Ще видим тази работа, Коле, тази година. Дали няма да допуснеш още един гаф. Аз като тестер съм длъжна да знам всичко и да го тествам както трябва. Миналата година наистина беше гаф. Внимавай тази година, Коле. И аз те наблюдавам.